Моят свят, най-красивото място, сгушено в полите на Балкана. Тук е роден най-великият българин. Вървим по улиците, по които е минавал той. Духът на апостола ни гледа с любов и вяра. Вижда в нас така мечтаното от него бъдеще. Брат ми веднъж ми каза, че да бъдеш ученик в средно училище Васил Левски означава, че ти си уникален и никога няма да има друг като теб. Цялото ми семейство е учило тук. Моята баба, баща ми. Те казват, че това място е специално, защото хората тук са им помогнали да станат това, което са сега. Ако искаш да покажеш най-доброто от себе си, тогава ти учиш. Ти напредваш, ти успяваш през цялото време. Още от 1887 година това е традиция. Спокойни сме и се забавляваме. Всеки е добър в нещо и може да го покаже. Харесва ни да стигаме все по-далеч в откриването на света. В класните стаи, в спорта, в творчеството или в технологиите. Имам идея. И аз имам идея. Това е вдъхновение. Така се раждат решенията. Аз съм част от отбора. Обичам да побеждавам и това ме кара да постигам целите си. И стъпка по стъпка да вървя към успеха. Но ако загубиш, знаеш, че трябва да не се отказваш. Всяка грешка е нова стъпка, от която можеш да се научиш. Модерно е да си знаеш, че можеш. Ние сме толкова различни, но всъщност сме едно голямо семейство. За да сме самостоятелни и отговорни утре. Днес се отнасяме с другите така, както бихме искали те да се отнасят към нас. Прощаващи, споделящи, честни, отзивчиви, слушащи се един друг. Това ни прави добри хора. Времето днес е различно. То ни преобръща, но и ние него. Това е моето време. Това е моето училище. Знам, че съм подготвена да продължа напред. Моето време тук тепърва започва.